Здравейте, приятели! Казвам се Димитър Бояджиев, общински съветник съм от БСП град Гоце Делчев. Тук сме в това прекрасно училище, най-старото в общината. Това е ПМГ Яне Сандански, което успяхме да ремонтираме чрез спечелен проект за подобряване на образователната инфраструктура в общината. Посредством този проект подобрихме и ремонтирахме основно още няколко учебни заведения и детски градини, което спомага за тази отлична спортна база и това ние да се радваме с моите приятели всеки ден на отлични условия да практикуваме любимият ни спорт и да правим ето това. Интервю да не даваш? И така, приятели, това е моят приятел, заместник-кмет на общината Богдан Боцев. Евала. Тук сме, за да изразим нашата подкрепа към нашия кандидат за народен представител, инженер Тодор Радулов, защото Гоце Делчев има нужда от своя глас в парламента. Човек, който да помогне за възходящо развитие на града, да се грижи за нашите интереси, да защитава нашите проекти и всички ние да живеем по-добре тук в Гоце Делчев. Изберете номер 5 в интегралната бюлетина на 12 май. Благодаря!